цветове и вълнения във Франция на деня, който тази голяма държава отбелязва свой национален празник. Разговаряме с Гриша Атанасов, литератор, преводач, франкофон, преподавател в факултета по журналистика на Софийския университет. Здравейте! Здравейте! Да честитим на нашите приятели в Франция и всички франкофони днешния празник. Това е празник и на Европа, оттам тръгват правата на човека, свободите и всичко, което се сещаме. Едно от най-хубавите неща на съвременната демокрация. Това ли е Франция? Бяха изборени предните минути сериозните препятствия, пред които се изправи французи на последната една година. Да, беше много трудна година с много изпитания, премеждия, тероризъм, но в същото време френското общество показва силата си, като организира по един перфектен начин Европейското първенство по футбол. Не позволи да се случат никакви инциденти, освен с организираните руски запалянковци. И нещо много интересно сега видях. След края на първенството рейтинга на Франсуа Оланд, одобрението е скочило с 8 пункта и в момента е 28. А също и на опозиционните политици с 7-8 пункта е скочило одобрението веднага след Европейското първенство. Виждаме кадри от днешния параден ден в Париж. Парада, предвождан от Франсуа Оланд. Много му се събра наводненията, протестите, гражданското общество в Франция, в Париж, студентите, които са извор на силата на гражданското общество там, като че ли го недолюбват. Той в момента, може би в момента прави последното си традиционно интервю, както всяка година 14 юли, последното в това президентство. И това коментираха и френските медии, че това ще бъдат едни от основните въпроси, на които ще трябва да отговаря. Особено въпроса за трудовата реформа, който е ключов за Франция, за спадането на безработицата, която играе през последните 4 години, без да спада драстично. Профсъюзите, студентите, както казахте, се съпротивляват много силно на този закон, но той има за цел да направи по-гъвкав пазара на труда. В момента е изключително силна във Франция ролята на профсъюзите на този пазар. Работодателите не могат да действат достатъчно гъвкаво, динамично в условията на пазара и вместо да бъдат защитени в крайна сметка правата на трудещите се оказва, че безработицата не може да спадне. В същото време Франция е изправена, като всяка друга голяма европейска държава, пред сериозен сблъсък с бежанската криза, трудовата миграция. Успява ли да се справя с тези проблеми там, преди демографска криза, каквато има отново в Европа шества? Проблема на Франция е даже не толкова с бежанците, като че ли бежанската вълна се насочва не точно към Франция, знаете, по-скоро към Германия, към други страни се насочи. Проблема на Франция, който се видя и с тероризма, е с приетите отдавна от нея хора от нейните бивши колонии и сфери на влияние, които техните потомци вече второ поколение, родени и израсли във Франция, се оказва, че много често се поддават на влиянието на радикалния ислям. И това е един наистина от големите проблеми пред френското общество в момента. Вие знаете, че хората, които бяха ангажирани в този грозен терористичен акт, преди това в атаката срещу редакцията на Шарли Ебдо, са в голяма степен точно такива. Днешния апарат, кадрите, които виждаме, показват мощта на френската армия. Показно ли е това или наистина френската сила все още е голям фактор, глобален? Да, този парад не е по-голям от предишни години. Той не е някаква нова демонстрация на сила. Плюс това заедно, аз днеска малко гледах, заедно с военния апарат имаше много хубави
танци, концерт на военния оркестър и така нататък. Но френската сила наистина участва много стабилно и в НАТО, ангажира се в Ирак, ангажира се в Африка, знаете, точно с ограничаването на радикалния ислям и тероризма, така че Франция си играе своята световна роля. Военен парад в Париж, но в същото време с призив и затваряме на вратите големите посолства по света заради днешния национален празник. Вероятно заради притеснения от опасни възможности от терористична атака. Успя ли Франция или поне успява ли да се получи от уроците, които получи последната една година с серията от атентати? Вие сам разказахте, че има сериозен проблем с интеграцията на различни малцинства, които са се присъединили през последните десетилетия във Франция. Това ще бъде един от основните въпроси на президентската кампания. Както знаете, Франция е президентска република. Там президентът е много по-важен, отколкото в страна като нашата. Тече в момента много голяма дискусия в френското общество. Тече реформа, или поне се подготвя реформа в специалните служби. Тези дни гледах, имаше много сериозни протести, макар и анонимни, защото са забранени иначе от закона срещу организацията в специалните части, което според техни членове са можели да предотвратят голям брой от жертвите в Батаклан през ноември. Така че аз съм сигурен, че в Франция ще има реформи в тази област, както и в интеграцията на много сериозни програми има за интеграцията, за превъзпитанието на такива младежи. Последните години от управлението на президент Оланд наистина бяха много тежки и трудни. Преди малко с нашата колега коментирахме и кандидатите за неговия пост за изборите след 8 месеца. Каква е вашата прогноза? Марин Лю Пен, един евроскептик на фона на Никола Саркози, който много добре кооперираше със своите европартньори по времето си, когато беше президент. Успехвам се, защото у нас остава по-малко, почти месец до президентските избори. Не знаем кого да обсъждаме. Във Франция година преди това вече обсъждаме кандидатите. Трябва да направя едно много съществено допълнение към тези данни, които вие изнесохте. Излиза в левицата една много интересна нова фигура. Един човек, който се казва Емануел Макрон, и в момента е министър на икономиката и е в много странно положение, защото вчера направи митинг на новото си движение, което се казва Сам Марш, ново ляво движение, с доста високо одобрение, млад, динамичен, някои го наричат и популист, така че през тези месеци ще видим една нова фигура, която ще се опита да се противопостави на Марин Лю Пен. Аз мисля, че Марин Лю Пен няма шансове да стигне до президентството, каквито и проценти да набира. Мисля, че този път ще набере по-малко от предишния път. А самия Франсуа Оланд още не е казал категорично дали ще се кандидатира. Там предстоят във всички партии вътрешни и първични избори. Така ще се излъчат с демократични процедури кандидатите на всички партии във Франция. Що за особеност притежава това ново движение? Ми стана любопитно с този нов играч. 8 месеца е достатъчно време да може да разгърне своя потенциал, а и той е министър и човек, който е активен политик. Има сериозна подкрепа от други функционери, настоящи и бивши на социалистическата партия, от интелектуалци. Медиите така положително се отзовават за него, така че може да се намеси, да предложи алтернатива на поизхабените политици от левицата във Франция.
В рамките на Европейския съюз каква ще бъде ролята на Франция от тук насетне, при положение, че Великобритания ясно реши, че излиза от Европейския съюз? Всички са гледани в Германия, защото са основен финансов донор, но Франция също дава своята голяма лепта. В началото, при изворите на Европейския съюз, на европейската идея, стоят Франция и Германия, знаем много добре. Сега ще се увеличава тежестта на Франция, когато видяхме и във вашия репортаж, че голяма част от финансовите потоци, финансовите ресурси и фирми ще се пренасочат към Париж, след като Лондон не е вече в Европа и в Европейския съюз. Така че много е важно наистина кой ще бъде следващия френски президент, как ще взаимодейства с Меркел, с Путин. А и не е сигурно дали и с Меркел, защото Германия също предстои. Да, точно така. Франция също така е част и от НАТО. Преди вас с госта коментирахме и от взаимоотношенията между Алианса и Русия. Какви са отношенията между Русия и Франция? Те винаги е имало специални, да ни речем, отношения между Русия и Франция, традиционни. Франция винаги е била малко по-мека от Америка или от други страни от Източна Европа в отношенията към Русия, но аз тук бих си позволил да поспоря с вашата предишна събеседничка. За съжаление, Русия не оставя друг избор на Европа. Всичко това, което става, се дължи в крайна сметка на политиката на Русия, а не на желанието на Европа да я задушава или да я поглъща като анаконда, както се изрази. Докъде може да стигне отговора на Европа? Отговора на Европа към Русия? Да. Аз все пак се надявам да има санкциите да доведат до някакъв резултат и да има отстъпки на другата страна и в крайна сметка да се стигне отново до едни по-нормални отношения и до ново приближаване на Русия към Европа. Самата Франция може ли да бъде инициатор на подобни взаимодействия, освен Германия? Точно Франция може да бъде такъв инициатор със своите традиционни връзки с Русия. И те трябва вероятно да бъдат продължени, тези действия. Сега, вие ме вкарахте малко в води, които не са ми точно присъщи. Затова бих искал да кажа накрая, че когато аз си мисля за 14 юли и въобще за Франция, си мисля за култура. На фона на това, което става у нас, тук се обсъжда вчера онзи ден една декларация на Асоциация Българска книга. Пари за книги, за библиотеките въобще няма в България. Жалкото е, че 90-те години започна развитието на нашата култура по френския модел, с национални центрове на книгата, на музеите. И ако беше продължило това развитие по този път, днес щеше да има пари за книги. Те бяха смачкани, за съжаление. Франсуа Оланд преди няколко дни точно в тази толкова напрегната, сложна обстановка заяви, че следващата година бюджета за култура на Франция ще бъде увеличен с 5%. Значително увеличен. Тоест, това, за което трябва да мислим за Франция на 14 юли е как чрез културата се постига развитие и всички останали цели. Един добър пример, който дават французите. Между другото, за култура и за книги и политика ще продължим да разговаряме в емисия България и след 16 часа. Христо Бойчев ще ни гостува. Благодаря на Гриша Атанасов, преподавател в Софийския университет, литератор, преводач и убеден франкофон за отделеното време. И аз благодаря.